Добро утро! 5.55 деня започва. Аз съм Кристина Христова, до мен е Симеон Иванов. Благодарим ви, че сме заедно. Денят е сряда, 22 май. Редактор на ефира е Габриела Гаврилова. Продуцент на предаването е Албена Колчакова. Пресвет повече от 3 интересни, разнообразни часове в компанията на Денят започва и в нашата компания. Ето за какво, с кого и как ще говорим. Министър на туризма Евтим Милошев ще ни гостува. Какво стои зад бранда България? Какви туристи привличаме? Какви очакваме това лято? Кой ще ги обслужва и то на добро световно ниво? И още, как опазваме природата си, с която иначе се гордеем и която искаме да показваме на света? Очаквайте този разговор след новините 8. Ще говорим и за възможните потребителски неволи при пазаруване от сайтове и фирми, които са извън Европейския съюз, изобщо за произхода и за качеството на стоките и на това, което бихме могли да пазаруваме изгодно онлайн. Разговор с Габриела Руменова от платформата Ние потребителите. Тя също ще бъде тук. Нека да не забравяме и за всичките политически интервюта, които сме предвидили днес. Парламентарни избори, европейски избори, всичките по равни правила и условия за всички участващи. Все пак има и анкета в предаването. Да, политика си е политика, ще има избори, такова лято ни предстои, но в крайна сметка пък ви питаме и за вашите планове. И традиционно, като за начало на сезона, поставяме въпроса за това, дали ще почивате на българското Черноморие тази година. Знаете какви фенове сме ние тук в денят започва на българското Черноморие. Не просто, че неизменно всяка година сме там, а знаете миналата година как предавахме наживо. Най-важното, интересното е една различна светлина за българското Черноморие. То може да бъде много хубаво и може да бъде на едно завидно за цената си ниво. Може би преди около 5 минути наш зрител точно този въпрос ни връща. А вие къде ще сте това лято? Та ти ги отговори. Там, където сме винаги. Да, и ние ще сме на българското Черноморие. Предпочитаме го така, че, уважаеми зрители, покажете вие и вашата нагласа каква е за лятото. С какви новини се събуждаме? Ще ни каже сега Влади. Добро утро. Добро утро. Възстановено вече е движението по магистрала Струма в участъка, в който снощи катастрофира камион с боеприпаси. Районът остана затворен с часове за разчистване. И още българска делегация, ръководена от президента Румен Радев, замина за Ватикана и Италия. По традиция в навечерието на 24 май българската делегация е приемана на аудиенция от папата. Тези и още новини след малко в първата емисия. Владимира, много ти благодарим. Ще коментирам всичко в новините, а те са на всеки кръгъл час. Точно в 6.30 с Десислава Францова, с тази малка жълта рокля. Добро утро. Лятна жълта рокля, ако трябва да цитираш. Сега, тук трябваше да има перефразиране, но добре. Уби момента, както и да е. Десислава, добро утро, какво е в спорта? Добро утро, ами аз предизвиквам слънцето и доброто време. Все пак лятна жълта рокля. Време е да усетим тези летни температури. Уви. Ами ние си имаме танц за лятото. С Деси сега Влади ще ви каже дали ще се изпълни, но това след малко. За Влади и времето след малко. В спорта иначе. Голямата новина от вчера е, за жалост, отказването на Тони Крос от футбола. Ясно, че то ще стане през лятото, след като се изиграе домашното му европейско първенство. Но това негово решение породи редица реакции в социалните мрежи, включително на негови бивши и настоящи съотборници. Ще си поговорим и за български футбол, тъй като Локомотив София е отборът, който остава в елита и през следващия сезон отново ще бъде част от първия ешелон на българския футбол. Приготвила съм ви още любопитни теми. Джак Грилиш, Чаби Алонсо, въобще много интересни неща. Остава в елите на български футбол, благодарение на добротата на Берое. Шегувам се, разбира се. Това е една закачка между мен и любимият ни оператор тук в студиото. Известен локомотивец Краси. Браво, Краси, ето останахте. Ще ни се изпълни ли желанието за слънце? Кажи ни, Влади. 50-50. Без отношение към туалета на колежката Францова, динамично ще остане времето и днес, както и утре, по-динамично, дори от държавния бюджет и по-променливо. Вече с наближаването на уикенда ще има все повече слънчеви часове. Температурите ще се повишат така слабо, но днес също се очакват значителни количества валежи, както и вчера. В близките часове в северо-западна България, след обяд на много места в западна и централна България. Следват подробностите. Каква е готовността за летния сезон и какви са приоритетите в сектора? Служебният министър на туризма Евтим Милошев. Знаем ли за рисковете при онлайн пазаруването и каква информация трябва да съдържат сайтовете, съветите към потребителите?
Каква трябва да е подготовката на автомобила за пътуване в летните месеци и за какво да внимават шофьорите? И така, уважаеми зрители, това са нещата, за които ще говорим днес в предаването. Отново ви призоваваме да гласувате в анкетата. Виждате QR-кода на вашия екран. Очакваме и коментарите ви във Facebook страницата на Деня започва. Пък може да препоръчате и вашето любимо място по българското Черноморие. Да, във връзка с участието на служебния министър на туризма задаваме този въпрос. Ето, сваляме картите, признаваме си, както се казва. Изключително важно от сега да мислим, да резервираме и да планираме своите летни почивки. Не бих казал, защото у нас има достатъчно места, много голяма леглова база, цени и услуги, които да удовлетворят абсолютно всички социални групи. Така че отговорете в нашия въпрос. По-късно ще гледаме резултати, ще коментираме, пък лятото ще показваме, както се казва, и как протича сезона. Толкова за това, да се насочим към обзора на по-важните теми и новините, които достигнаха до нас и си струва да отбележим. С един отзвук, който, разбира се, ще продължава да бъде коментиран и като резултат, започваме сега. Асфалтираха участъка от пътя край Ксаково, където преди дни стана тежка катастрофа, знаете, с кола на НСО, в която охраняваното лице е бивш премиер и кандидат за евродепутат. В нея загина в тази катастрофа. Загина шофьорът на другия, участвал в катастрофата автомобил. Инцидентът все още се разследва от военно-окръжната прокуратура в Сливен. Заради това, че са допуснали ремонт на отсечката преди да приключи разследването, регионалната министърка отстрани шефа на областното пътно управление и началника на отдел инвестиционно-ремонтни дейности във Варна, след като служебният премиер Димитър Главчев поиска незабавна проверка. Срещу служителите е образувано дисциплинарно производство. Сега, онова, което обаче се разигра и като коментари в социалните мрежи, сигурно и вие сте ги проследили, е и хора, които преминават, впрочем, там доста често по това трасе, а и не помним кадрите, че не са очаквали такъв ремонт. Трасето не е било компрометирано. Точно това, което е асфалтирано, там дупка нямаше. Та има спекулации защо изобщо точно в този момент, забележете, в почивен ден се предприема такъв ремонт. От фирмата изпълнител отговориха за БНТ, че ремонтът бил планиран. Вижте повече. Според регионалния министър Виолета Коритарова, двамата отстранени служители на областно пътно управление във Варна със своите действия или бездействия са допуснали преасфалтиране на мястото на катастрофата само дни след инцидента. Ремонтът беше направен през уикенда. Служител в автомивка, която се намира близо до мястото на катастрофата, казва, че пътят е бил в добро състояние и недоумява защо се е наложил ремонтът. По-надолу има, да. Но тук точно нямаше да пне. В неделя сутринта го почнаха, кога са го свършили, не знам, като сутринаха тук още работиха на неделята. Днес като дойдох, няма, явно са, малък участък са асфалтирали. Министърът на вътрешните работи Калин Стоянов заяви, че задължение на полицията е да обезпечи место происшествието. В деня на катастрофата служители на вътрешното министерство са отстранили двата автомобила и са почистили пътя. Оттам нататък, кой, кога, по каква причина и какви ремонти е правил, считам, че следва да обърнете въпроса към Агенция Пътна инфраструктура, както и фирмите, които са извършили ремонта. Министър Коритарова изпратила сигнал до прокуратурата за действията на фирмата, извършила ремонта. Оттам заявиха, че ремонтните дейности се извършват по график, съгласуван с областното пътно управление във Варна, като преасфалтирането на участъци от пътя Варна-Добрич е започнало на 8 май и е трябвало да приключи до началото на тази седмица. Участъците, подлежащи на ремонт, се маркират от служители на пътната агенция, съобщиха от фирмата изпълнител. Допълниха, че не са получили разпореждане да спрат ремонта след катастрофата и самоволно не могат да вземат такова решение. От Агенция Пътна инфраструктура отказаха коментар за ремонта. В ранния следобед движението по главния път Варна-Добрич се регулираше от служители на пътна полиция, за да могат следователи от военно-окръжната прокуратура в Сливен да направят оглед на мястото на асфалтирания участък. През годините в района на кръстовището до Аксаково често са ставали катастрофи, казва автомобилният състезател Тихомир Стратиев. Според него има два варианта, за да се ограничат инцидентите там. Единият вариант да бъде изработено кръгово движение, което е малко по-скъпо, малко по-сложно. И според мен по-бързия вариант, който би бил удачен, това е да се поставят повече знаци и да се намали скоростта до 50 км в час. Служебният премиер Димитър Главчев очаква обяснение за ремонта в участъка на катастрофата, а също и наказание за хората, които са отговорни за това решение.
Малко по-късно отново ще бъдем на място с пряко включване от там, уважаеми зрители, за да разберем какво още можем да добавим. В предизборна кампания сме, знаете, че не можем да споменаваме имена на кандидат-депутати. Именно за това и говорим по този начин, но така или иначе обстоятелствата около тази катастрофа са ясни, а онези, които не са, все още се разследват. Ние не можем да споменем имената на кандидат-депутатите, избягваме споменаването и на партии, затова по малко завуалиран начин, а иносказателно ще ви разкажем и за следващата важна новина, защото вчера се проведоха две извънредни заседания в Народното събрание само в рамките на един ден. Темите бяха свързани с повишаването на пенсиите, което считахме, че една затворена тема, а другата бяха цените на електрическата енергия, което при всички положения е нещо, което ще си струва да коментираме от сега, поне за година напред, докато дойде либерализацията на цените за битовите потребители. Иначе в дневния ред на второто заседание бе включена точка за изслушване на служебния министър на енергетиката при негово отсъствие на заместник министър на енергетиката и на председателя на Комисията за енергийно и водно регулиране във връзка с увеличението на цените на електрическата енергия. Сега, извънредно заседание. Защото знаем, че Народното събрание продължава да е действащ орган при новите правила в Конституцията. Само, че в началото нямаше кворум и заседанието не можа да започне. Имаше почивка, разбира се, и така нататък. Така или иначе се събраха депутатите. Само една парламентарна група, ако не ме лъжа паметта, да, изобщо не присъства в парламента. Очаквано дебатите вървяха колкото за пенсиите, казус, който така или иначе намери своето решение дни по-рано, така и с коментар около другите политически скандали. С гласовете на някои от партиите парламента задължи представителите на изпълнителната власт в надзорния съвет на НОИ да подкрепят осъвременяването на пенсиите с 11%. Отново казваме акт, който беше по-скоро ненужен. Може директно да го определим като такъв. Ще има увеличение от 1 юли на пенсиите. По въпросите, свързани с тях, народните представители слушаха премиера Димитър Главчев, който прочете протокола от решението на 14 май и обясни, че надзорният съвет е независим орган, в него има само 10 представители на изпълнителната власт. Ето още от думите на служебния премиер. Пенсиите ще бъдат увеличени от 1 юли 2024 година с 11%. Да се върнем отново на състава. Вие забелязвате, че единственото, което може да направи министър-председателя, да речем, е да призове участниците в надзорния съвет да гласуват за определен процент. И аз го направих. Не знам защо сте го пропуснали, но това са пак, да кажа, за 10 човека. Останалите 6, които са гласували, са представители на работодателски и на синдикални организации. Там не виждам по какъв начин може да повлияе министър-председателя. 18 дни остават до изборите за Европейски парламент и Народно събрание. Вече са изпратени 195 машини в страната с инсталирана демо-версия. Предстои да започне обучението на секционните избирателни комисии, на членовете на тези комисии. И тъй като това е първият път, в който имаме смесено гласуване на вот 2 в 1 и кутиите в изборните помещения ще са общо 4. Как върви организацията? Вижте в следващия репортаж. По 2 кутии за хартиените и машинните бюлетини за двата вида вод ще има в над 9300 секции в страната. Така изисква изборния кодекс. Всяка една хартиена бюлетина в кутия за гласуване с хартиени бюлетини, съответно за Народно събрание, за Европейски парламент, и всяка една отпечатана от машината машинна бюлетина, съответно в кутията за Народно събрание и за членове на Европейски парламент. Изискването сварва някои администрации неподготвени. В община Монтана, например, в момента са налични много по-малко от нужните 256 кутии. В момента имаме 160 такива кутии от минали избори. Поръчали сме още 130, така че да бъдат обезпечени всяка една от тези 64 секции на територията на община Монтана, пак повтарям, в които ще се провежда машинно и хартиено гласуване. Драма няма. Осигурени са необходимите кутии. Не мисля, че секционните избирателни комисии ще имат проблем. Предстои среща на ЦИК с районните избирателни комисии за методическите указания за гласуване в страната, за какво да се внимава в изборните ден и нощ. По какъвто и начин да се установи резултата, не е фатално. Много често комисиите пренебрегват такива указания, кое първо да броят. Действително, за първи път ще се произвеждат избори
в които се гласува по пропорционална изборна система с преференции и в двата вида избори. И ще се обработат двойно повече числа. От Централната избирателна комисия напомнят и, че ще гласуваме с цветни бюлетини. Тази за Европейски парламент ще е с синьо, а тази за Народно събрание с зелено. Още една разлика има и при машинните бюлетини. Тази за Народно събрание е по-дълга от бюлетината за Европейски парламент. До събота избирателите, които искат да гласуват по настоящ адрес, както и с подвижна секция, трябва да подадат заявление в общинската администрация. Малко уточнение. Имахме избори 2-1, разбира се, но по същество... Не от този вид. Точно така. Тези са малко по-различни и заради преференциите, и начина по който те ще трябва да бъдат броени след това и отчетени. Така че това имахме предвид. Сега към по-битовата страна и част от живота оставаме политическите и обществени процеси на страна. За опасен мост в столичния квартал Манастирски ливади ще ви разкажем. Една от мантинелите му е отнесена при катастрофа. От близо месец единственото, което пречи на автомобилите да паднат в реката, е обезопасителна лента, разбира се, и доброто шофиране на шофьори. То лентата по същество не пречи, но да видим още. Мантинелата на моста на улица Тодор Джепаров е отнесена при катастрофа преди месец. Днеска бях свидетел, всъщност как един бус влезе оттатък моста, пропадна задницата му. Като причината за това е липсата на мантинела. Не е пострадано, хората се мъчиха с крикове да го вдигнат буса, да го изкарат. Нали? Това е... Пак имаше късмет, че само едното колело беше влязло. Мъжът разказва, че в пиковите часове през моста минават много автомобили. Мостът е много тесен. Когато се разминават два автомобила, опасността да влезе единия в реката е огромна, особено вечерно време. От общината знаят, че една от мантинелите на моста е отнесена и са предприели мерки за авариен ремонт. Не е безопасно, трябва да се обезопаси, но за съжаление нашите опити това да стане максимално бързо се срещнаха с обстоятелството, че строителният бранш не е чак толкова отзивчив за подобен тип малки обекти. Случайно или не, обезопасяването на моста е планирано за утре. Оказва се, че мостът е временен, а общината от няколко години планира да изгради нов. Проектът е одобрен, осигурено и финансирано от държавния бюджет. Стараем се в рамките на тази година да се проведе цялото мероприятие по основен ремонт на моста. На метри от опасния мост върви ремонтът на булевард Тодор Каблешков, а един от обходните маршрути за Манастирски ливади преминава през строителната площадка. Заобикалям по далечния маршрут, което е много неудобно, затова много хора се опитват да минат направо. Така или иначе е строеж, който тия места трябва да бъдат обезопасени. Очаква се ремонтът да приключи до края на годината. И така, с този обзор приключваме до тук по-важните неща през последните 24 часа. Някои от тези теми ще ги обхванем и ще ги доразвием в течение и в хода на предаването. Сега обаче е време за други важни моменти. Време е за времето. Да. Влади отново е при нас. Добро утро, това е прогнозата за времето. Днес ще преобладава слънчево време, но ще има и множество райони с валежи. Близките часове в северозападна България още преди обяд ще превали и на много места в западна и в централна България. Ще има и гръмотевици, а главно в планинските райони количествата ще са значителни, локално до около 50 литра на квадратен метър. Ще духа слаб в източна България до умерен източен вятър. Максималните температури ще останат без съществена промяна спрямо вчера. Ще бъдат между 22 и 27 градуса, в София около 22. По Черноморието видимостта за кратко ще бъде намалена, но в близките часове, през деня ще бъде предимно слънчево, там ще духа до умерен източен вятър. Максималните температури ще бъдат между 19 и 21 градуса. Температурата на морската вода е 16-17 градуса. Вълнението на морето ще отслабне. В планините също ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност. Ще има валежи и гръмотевични бури. Преди обяд ще бъдат само в отделни райони, а през деня на много места ще духа слаб вятър с посока от запад-югозапад. Валежи и гръмотевици се очакват в Западна и в Централна Европа, а след обяд и на Балканите, както и в източните части от континента. На места в Англия и в северните райони от Германия количествата ще са значителни. Предимно слънчево ще бъде над Скандинавския полуостров, както и в Полша, където температурите ще са по-високи от обичайните за месеца. А у нас и в четвъртък в много райони от страната се очакват валежи, гръмотевични бури, по-интензивни и значителни по количество ще бъдат в Централна България.
В петък ще бъде предимно слънчево с следобедни валежи в планинските райони в западната половина от страната. Ще започне затопляне, то ще продължи и през почивните дни, когато вероятността за валежи постепенно намалява. Това е прогнозата за времето. Останете, за денят започва. Планирате лятната си почивка, уважаеми зрители? Дали ще предпочетете България? Това е въпросът ни в анкетата днес. Ето ги времените резултати на онези, които са най-ранобудни и са решили да отговорят на въпроса ни. 54% от вас все още, е вече 55%, смятат, че не трябва да си прекарат времето тук. Ами то няма място за всички, така че тези резултати са задоволителни, бих казал. Трябва да бъдат задоволителни за туристическия бранш. Това е непредставителна извадка, но до голяма степен мисля, че може да пренесем и към реалните данни. В крайна сметка, по-голяма част от платежоспособните българи отиват в Гърция или в Турция. Макар да тъкат спорове къде е по-евтино и по-скъпо, аз мисля, че по-евтино от България няма как да се намери. Ако използваме наистина ниските услуги. За всеки случай ще мерим тези нагласи в хода на лятото. Като казваш... Виждам несъгласие в твоите очи, Христова. Не, понеже видях вече част от коментарите, онези, които наши зрители ни пишат и в лични съобщения, точно видях такъв коментар. Нямаме пари за българското Черноморие. Аз не съм съгласен с този налаган мит. Има изключително евтини пакети в кавички. Искам да кажа възможности за настаняване и за изхранване по морето ни. Самото пътуване до Гърция с такси, самия факт, че работим в евро, макар да не плащаме в по-масови случаи за шезлонг, чадър и прочее, няма как да излезе по-евтино. Просто няма как. Добре. Няма да спорим двамата, не е по тази тема. Разбира се, защото сме абсолютно единодушни. Казахме го вече, че предпочитаме българското Черноморие. Пак вдигам ръка. Това не означава, че нашите търговци и хората, работещи от страна на бизнеса на Черноморието, не трябва да повишат своята култура, своята бизнес култура. Защото наистина това желание на всяка цена да източи средствата на своя клиент и турист без смисъл за това дали ще е доволен и дали ще се върне отново. Да. Отношението не е добро. Все още менталитета в това отношение. Не е пак да не генерализираме. Да не навсякъде е така. Разбира се, има някъде, където обслужването е на световно ниво. Но ние с много чисто съзнание можем да коментираме тези неща, защото ходим на българското Черноморие. Както се казва, никой копче не може да ни каже, че по някакъв начин разваляме неговия имидж. В рамките на половин час, три пъти го казахме, в рамките на следващия 2 часа и половина, колко ни остават, ще го кажем още 10 пъти, защото наистина вярвам в това, което говорим. Но ако пък все пак наши зрители са решили да отидат в Гърция, трябва да знаят, че там има едни нови правила за шофьорите. Имало и нови глоби, така че нека сега да обърнем внимание на това. Ангел Тошев ще ни разкаже още. Действащия закон за движение по пътищата определя, че при превишаване скоростта в градовете и магистралите се наказва с парична глоба от 300 до 700 евро и отнемане на свидетелството за управление до 3 месеца. Но всеки случай бива решен от полицията на място за конкретното нарушение. Българите, пътуващи за Гърция, да бъдат внимателни и да спазват правилата за движение и пътните знаци. Полицията е много активна в наближаващия летен сезон, но не спира избирателно чужденци. Всички шофьори са равни пред закона. Карайте безопасно, за да ви е приятно прекарването в слънчева Гърция. И така, ти няма ли все пак да отскочиш поне веднъж до Гърция това лято? Ами, не, може би, не знам. Добре, ден, не знам. Помисли си пак. Време за социални мрежи и с това, което се случва по българските пътища, което понякога е доста опасно. С това започваме. Вижте кадри от пътя между София и Костинброд. Става дума за шофиране зигзаг. Ако трябва да се шегуваме, макар че тук няма място за това, ще кажем, че вдъхновен от състезанията Формула 1, 2 и другите за високи скорости, този шофьор загрява гумите на своята кола.
А може да прави някакъв друг тест. Но не му е там мястото. Не му е там мястото, разбира се. Ако пък има някакъв технически проблем и иска да види наистина... Ако има технически проблем, да спре на аварийки отстрани. Точно това пробва сега да види какъв е проблема, може би. Не знам. Не намира и оправдание, Христина. Добре, няма. Айде сега тогава ти тук ми обясни, като няма да намираме оправдание, това как да се коментира Ева и Мишева, обезумията в София. Не, тук няма място за оправдание. Това е висша форма на граждански активизъм и граждански протекционизъм в крайна сметка. С подръчни материали правим каквото можем, за да обезопасим липсваща шахта в случая. Кашони, клонки, счупен стол... Виждали сме на места в страната, слагат като плашило, сигнална жилетка, гуми. Това са намерили под ръка хората в тази част на София. Тук има и чувство на естетика, защото не са просто кашони. Има си вътре зеленина, ето там също клонка. Има арт усещане. Има. Факт. Да, да не го наричам пак арт инсталация, че не се карат. Родопски извор 12 ми се стори, че видях на табелата на предишната снимка. Да. Но сигналът е прият и ще бъде обработен. Манастирски ливади запад, Родопски извор 103, извинявам се, не 12. Ех, тези манастирски ливади. Преди малко с моста, тук това. Ето го моста, пак моста. Да се върнем на моста, който преди малко засегнахме. Всъщност, това е риска от факта, че няма мантинела. Да, и ако се ресееш или пък в тъмната част на денонощието нямаш видимо сдаваш назад, може да се случи нещо подобно. Да, както казахме, следим този случай и този казус и в ефира ни днес. Дивотия души е във Велико Търново, една друга любима наша група, Пламен Манчев, публикува нещо от парк Никола Габровски и пита по-скоро до кога този парк ще е мочурище или чакаме да стане пълноводна река. Толкова ли общината няма 10 лева за един кран, а след това цената на водата над 4 лева за простолюдието. Ето водата, как се стича от тази чешмичка в парка. Много е важно и хубаво да има такива, но в крайна сметка водата да се спира, нали? Вода газим, жадни ходим. Мочурище. Мочурище. Много ми хареса. Ами, защо не? Добре казано. То в крайна сметка, наистина, ако много време тече така, ще стане неприятно, ще отцвети и камъните. Много. Какво сега? Учениците ще поиграят хорова в Велико Търново, обаче, само да знаеш. Преди начало на... Извинявам се, ще прекъсвам. Виж как започва описанието с оговорка. В тази група, ако не показваш нещо скандално, се започва с оговорка. Не е дивотия, но е пример. Това са децата в училище Емилиан Станев. И играят хоро на входа на училището и започват с тонус и добро настроение. Браво на децата! Много хубаво... така като инициатива и като решение. Ние тук преди една година също започвахме предаването с народна музика и хорал рано сутринта и ни се отразяваше прекрасно за целия ден. Така че приветстваме. Ти беше теоретик, гледаше отстрани и така учеше хората. И пак нищо не научих. Ние ще те изпитаме скоро. Първо, да, уважаеми зрители, подгответе се за нещо, което сега ще ви покажем. Сега ли да го покажем? Не знам за какво става дума. Няма да ви го покажем сега, ще го гледате малко по-късно. Ако това, за което ми стоя за после. Аз исках сега, обаче се разколебах. Но сега само ще подгреем да ви кажа, че ще говорим за кърлинг днес. И Симеон е подготвил една невероятна изненада за вас. Ще посрещам шампиони от националния отбор по кърлинг. После. Аз внесох смут в апаратното. После ще си го пуснем, защото то трябва да се коментира, трябва да се анализира. То не става просто така в тази част. Така, хайде да завършим с нещо забавно. Е, колко да е забавно това, което ще видим, но не да. Ли? Отстрани, както се казва, на чуж гръб и стото яги са малко, така че да, забавно е отстрани. Отидоха туалетните чинии. Какво ще правят? Ма те не спират. Това е ефекта на доминото. Те започнаха да си говоря там. Май ще ги санкционират една-две месечни заплати тези работници. Дано поне някоя туалетна да стане. Едно нещо какво стана. Лоша работа. Добре, така... с тези туалетни чини рано сутрин приключваме тази част на предаването и е време за спорт.
Каква е готовността за летния сезон и какви са приоритетите в сектора? Служебният министър на туризма Евтим Милошев. Знаем ли за рисковете при онлайн пазаруването и каква информация трябва да съдържат сайтовете, съветите към потребителите? Каква трябва да е подготовката на автомобила за пътуване в летните месеци и за какво да внимават шофьорите? Обичаме историческите моменти. За първи път в българската история националният ни отбор по кърлинг успя да извоюва златни медали на Европейското първенство в Шотландия и то по впечатляващ начин с 9 от 9 спечелени матча. Представяме ви нашите гости в този момент на предаването. Божидар Момерин е в нашото студио. Здравейте, добре дошли. Станимир Петров, честит здравейте, успех. Здравейте. Добре дошли в нашото студио. И Тихомир Тодоров, една част от националния ни отбор. Да поздравим всички други ваши съотборници. Господа, за начало, искаме да ви покажем нещо, което изготвихме с нашия екип, но с една малка оговорка. Защото... Няма оговорки. Има, защото аз съм тренирал спорт, който, с когото хората много се шегуват. Затова искам да приема това, което ще видите, като едно популяризиране и допълнителен тласък за вашия спорт, а не като нещо друго. Вижте какво подготвихме вчера. Получи ли му се на Симеон? Как мислите? Има ли техника? Не мога да се потенциал. Има потенциал. Той е тренирал фехтовка. Това имаше предвид, че ние тук също сме го видяли с очите си. Там му се отдават спортовете. Има бъдеще, казвате, в кърлинга. За всеки случай много говорим, макар хубавия повод, ще говорим за проблемите, които имат свързани с тренировки, екипировка, с това, че не срещате помощ, пък успявате за завоювате успехи, но да започнем с основното. Разкажете накратко за първенството в Шотландия. Какво ви доведе до успеха? Какво да кажа, от 30 години се занимаваме с това. Това е една сбъдната мечта за нас. И в родината на спорта, всъщност Шотландия, както се казва, отидохме, видяхме, победихме. И имахме 9 матча, 9 победи. Малко неочаквано дори и за нас. Но стигнахме до златния медал в първенството. На финала играхме с Израел, които ги победихме. За втори път ни се случва да имаме медали. 2019 имахме сребърни медали в Румъния на Европейското първенство. И но сега за първи път чухме химна и го изпяхме. За първи път, да. Бяхме много сплотени. Просто направи разликата? Какъв беше главният фактор за вашия успех? Ами най-вероятно разликата направи рутината, която имаме толкова време в нашия спорт. Въпреки че той непрекъснато се развива и ние догонваме тенденциите. Път на баксума, да. Добре, в други спорта сме коментирали как се стига до един такъв шампионат, има квалификации и прочее. А вие през какво преминахте, за да отидете в Шотландия и там какви са етапите в състезанието? Ами трудно беше. Най-вече мога да кажа, че сами финансираме нашата подготовка. Преминаваме първо през раунд робин, се казва. Играме всеки срещу всеки. Първите 4 отбора се класират за полуфиналите, след което играхме на полуфинал първо с Румъния за класиране за злато и за сребро. И след това за златото играхме с Израел, който беше, може би, най-тежкия матч. За другото, не знам дали аз лично не съм си давала сметка, че това не е толкова лесен спорт. Вчера само да ви кажа, че Симеон направи 3 пъти това, което видяхте. Седна и каза, аз се изгорих. Аз си представям на вас какво вие. Какво бихте казали изобщо на вас, вие как решихте да се занимавате с този спорт и какво бихте казали на хората, които и сега ни гледат, а може би имат и интерес към него? Кога се започва? Ами, ние играем от 92-а година специално нашия отбор в България. Хубавото на този спорт е, че няма възрастова граница. Той може да се играе от 3 до... От 6 до 96 години. Да. Mm-hmm. Няма силови тренировки. Иска се елементарна кондиция. Двигателна култура за аматьорско ниво. Но вече за тези състезания подготовката е малко по-различна. Снимки от вашия успех, предполагам, виждаме в момента. Знаете ли,
Донесли сте ни доста важни атрибути за вашия спорт и честно казвам, не се въздържаме да ни разкажете, даже ако може да ги пипнем, да ги хванем, да усетим как се казва. Честа е твоя, аз не благодаря. Смея ти. Особено съм привлечен към, признавам, че камъка. Такава камък, е правилната терминология, това е камък. Мога ли да го... Може да го вдигнете. 20 кг, не? 19,996. За щастие. За какво служат мерките по него? Това означава кой номер камък е в комплекта, това означава на коя писта се играе. По-интересното е, се намира долната част на камъкът. Всъщност той не е плосък, ами има един ръб, по който се парзаля върху леда. Леда също не е идеално гладък, ами след като се направи, се пръска с една лейка, капките замръзват в формата на полукръг и после се изрязва с един нож съвсем горния край на капката, които се казват pebbles. И камъка се плъзга върху тези връхчета на капките. А с тази четка... Какъв е материала, с който проправяте път, извинявайте за терминологията ми? Всъщност се удължава пътя на камъка и се променя леко неговото завиване. С бързото четкане на капките пред камъка се разтапя върха на капчетата и се образува един микрофилм вода, който съответно камъка, като се върти в едната или в другата посока, го увлича в тази посока и натам триенето става по-малко и той затова завива. Христина, записваш ли? Да, всичко запомних, да се. А има и специални обувки, така ли? Да, това са обувките, те са... Да не се парзалят, вероятно. Два вида, едната не се парзаля, това е тази, с която се бутаме, а тази е тази, с която се парзаляме, това е така наречения антислайдер, от който долу има тефлон в случая и върху който ти се парзаляш, докато пускаш камъка. След това, като тръгнеш да четкаш, може да го сложиш антислайдера, може и да не го слагаш. Тихомир, понеже и преди малко, като говорихме, казахте, че и липса финансиране, всъщност и всичко, сами ли си набавяте като оборудване? Абсолютно. Тези четки, които ви показваме, са на над 9 години. За жалост, на следващото европейско, което ние се класирахме, трябва да ги смениме заради новите изисквания. А защо? За жалост, той ми е дошло времето, както се казва. Но, това за ваша жалост, защото са много скъпи и ще трябва да ги платим евентуално ние. А няма ли федерация? Извинявам се за въпроса. Нали това е олимпийски спорт? Ето там има знаме, на което пише Българска кърлинг федерация. Да. Може да го вдигнете. А финансиране няма ли тази федерация? За съжаление няма финансиране от доста години насам. Затова и миналата година не успяхме да събереме средства да отидем на европейското. Но тази година решихме да направим бенефис, който стана златен бенефис. Няма да дай бенефис сега. Няма да се отказвате точно сега, нали? Лошото е, че още другия месец трябва да потвърдим участието за Б-група, което ще бъде ноември месец в Швеция. И до тогава трябва да сме осигурили финансиране. Затова се надяваме държавата, която до сега не ни е помагала, евентуално да погледне с добри очи на нас. А също, може би, и спонсори, които искат да ни помогнат. Но всъщност най-голямата ни мечта е, след като сбъднахме златните медали, е това, че нямаме зала. Защото ние ходим да се подготвяме... Точно ще ви питаме къде всъщност тренирате. И най-близката зала за подготовка е Братислава или Будапешта. Най-близката. Да кажем ли така, налага ви си да вземете отпуск, да вземете командировка, за да тренирате, което логично пречи на високото спортно майсторство. Това не може ли в... Ще простите пак въпроса ми. Не може ли във всяка една зала, където тренират хокей и така, да това да се случва? Не, не може. Не, дали е различен? Ледът за кърлинга е строго специфичен. Той е с различна дебелина, различна топлина. Плюс това в зимния дворец, понеже играят страшно много спортове днес, ледът е крив, просто не е подходящ. Може да се учат там деца на такива елементарни неща, които той вчера показва в вашия офис. Такива неща биха могли да се учат. Да. Но също време, за да наемем един час в зимния дворец, една тренировка да се направи, ние трябва да наемем 3 часа, за да може нашите пособия да замръзна. Да... Един наш час означава 3 часа да се плати в зимния дворец и... Самия лед не отговаря, ние ще ги платиме тези пари, ще направим 3 часа подготовка, но ние няма да научиме никой на... Най-хубавото е, че като направихме последния път шампионата по Коледа, направихме отворени врати на кърлинга, където дойдоха страшно много деца, има много желащи, дори родителите искат да играят, но всеки път, като ни питат къде тренирате, като им кажем на 900 км и...
остават разочаровани. На мен много ми се искаше и тук да се направи някаква демонстрация, но сега като ми казахте, че дори леда има значение, на пода пък изобщо няма да се опитвам да ви карам да правите каквото и да било. Ти не знам дали се отказваш или можеш да пробваш някога да отидеш на една, ще да гледаш на тяхно състезание. Да. Имаш бъдеще, нали? Разбира. Лошото е, че нямаме време да отидем до Братислава. Наистина е скандал, че ви се налага там да тренирате, но дано да се намери решение. В крайна сметка, вече като в национален ефир разказваме историята за вашия исторически успех в крайна сметка, ви пожелаваме да успеете напред и това да не е било бенефис в Шотландия. Мисля, че златните медали трябва да са най-големият аргумент за това. Ще направим всичко възможно. Парадокс е, че всички тези държави, които ние състезаваме с тях, правят всичко възможно да се класират там, на това ниво, което ние отидахме. И фактът, че ние отидахме там и не знаем дали ще може да потвърдим участие, това е, нали, тъжното е в случая. Пожелавам ви успех искрено. Благодаря. В наше лице вече имате фенове и с каквото можем ще подкрепяме и ще помагаме. Благодарим Господа, ви. Господа, честито още веднъж и успехи за напред. Благодаря. Благодаря ви много. Време е за новини. Чакаме да дойде лятото. Видяхте от прогноза за времето, то за сега леко се отлага. Но ще си дойде и този момент. Нека да погледнем към временните резултати в анкетата ни. Ще почивате ли на българското Черноморие тази година? 57% все още не правят такива планове. Както казах преди малко, дано пък успеем да ви убедим, уважаеми зрители. Пак ще кажа, добри резултати, в крайна сметка няма място за всички. Колкото и да е хубаво и да си струва, това би било достатъчно, за да изкарат един хубав сезон хотелери и ресторантьори, всички замесени в летния туризъм у нас. Всичко това във връзка с участието на служебния министър на туризма Евтим Милошев след точно един час. Го очаквайте в нашото студио. А сега да погледнем и към другите теми. То всъщност са свързани по някакъв начин нещата, защото разбира се, че в началото на летния сезон ще започнат и дългите пътувания за ваканции, първите отпуски. Та, за да избегнете проблеми по време на път, какво? Разбира се, че колата ви трябва да е добре подготвена, да шофирате внимателно, да спазвате всички правила за движение, да знаете как да реагирате при извънредна ситуация включително. От автомагистрала Струма по главния път за Гърция, където хиляди, десетки хиляди автомобили се очакват да поемат отново на пъти в края дори на тази седмица и вече доста повече през летните месеци. Именно включваме Али Мисанков. Али, добро утро. Колеги, добро утро. Прегрели двигатели, изхърбен грайфер на гумите и проблеми с охладителната система. Това са в общи линии проблемите, с които се сблъскват водачите на моторни превозни средства през летните месеци, а както вие споменахте, през летните месеци посока Гърция, те са хиляди. Как обаче да реагираме в подобни ситуации? Към нашия експерт се насочваме, Георги Бързаков. Господин Бързаков, добро утро. Споменахме основните проблеми, как обаче да се вземат мерки и изобщо може ли? Добро утро. Ами винаги могат да се вземат мерки, важното е обаче да те да бъдат предварително да се вземат, като при всяко потегляне на по-дълъг път трябва да се проверява винаги течността в казанчето на охлаждащата течност. Покажете ни къде е само тя, моля ви. На този автомобил то се намира тук. Много важно е, когато се проверява течността, двигателят да е студен и течността да не е вдигнала градуси, защото изпръскването може да ни обезобрази де-факто. Тоест преди тръгване на дълъг път или след дълга почивка? Преди самото тръгване на дълъг път трябва да се провери тази течност, маслото в двигателя с щеката, която е на самия мотор, и гумите на самата кола. Колко са важни гумите, господин Бързаков, защото много често хората казват, важното е да имам грайфер за зимата, пък за лятото, както се казва, прощавайте зир за каквото дойде, защото все пак, нали, в закон е записано, че зимни и летни гуми няма. Значи, това е много неправилно мислене, защото гумите са единствената част от автомобила, която ви свързва директно с асфалта. И колкото повече ви е изхабен грайфера, вие толкова нямате сцепление към пътната настилка. Следователно, колкото е по-ниско сцеплението, толкова повече увеличава спирачния път на всеки един автомобил.
Много е важно да питам най-вече за така наречения нашия маршрут в Югозападна България. Е79 автомагистрала, Строма, Кресненското дефиле и като цяло магистралата, на която се намираме в момента. Опашките тук са явни и най-вероятно се очакват в края на тази седмица в дълги опашки, примерно в Кресненското дефиле. Къде можем да отбием там и къде можем да отбием на автомагистрала Строма при подобен така инцидент? Значи той в закона е записан. При извънградски път ще се спира за престой паркиране извън пътното задвижение. На автомобилен път се спира само на специално обозначение за това места. Тоест, какво значи това? Това значи на така наречените отбивки, които са в страни от пътя, за да може да ни възпрепятстваме движението, което се движи по пътното задвижение. А на автомагистралата си има аварийна лента, в която имаме право да спираме в случай, когато някой от пътниците му е станало лошо в автомобила на шофьора, поради здравословни причини или когато имаме нещо свързано с колата, някакъв дефект се е получил с автомобила. И е много важно, тук, защото съм го забелязвал, аварийният триъгълник да се слага зад автомобила на 1-2 метра. При скорост, ограничена скоростта над 90 км в час, каквато е на магистралата, аварийният триъгълник се слага на 100 метра. А при ограничение до 90 км в час, аварийният триъгълник се слага на 30 метра. Аварийни светлини задължително, жилетка? Разбира се, аварийни светлини, жилетка и оттам наследни вече трябва да изведем автомобила при... Ако не може да развием скорост по-висока от 50 км час на магистралата, по най-бързият изход. Само искам последно да питам. Иван Янев е тук при нас. Ние се намираме на един от паркингите на автомагистрала Стома. Колеги, Иван Янев е един от охранителите. Моля ви, кажете ни набързо, кои са най-честите проблеми, с които се сблъсквате тук. Здравейте! Много поздрави на всички зрители, участници и цел екип от вас и нашия, който обслужва паркинг Стромяния. Набързо, моля ви. Да. Тук най-често срещаните непредразположености към автомобили и към хора, това е дългото пътуване, които хората са изморени. Подготвени ли са хората, господин Янев, като спират тук с проблемите? Имаме и неподготвени хора, смисъл такъв, защото те си казват, може и така, може и така, обаче идва момента, където вече не може, спират тук неподготвени, търсят... връзка за Рапатраци директно от София, където не знаят, че тук има хора. Сервизи също за гуми, за авточасти. И търсят помощ от вас. Най-честия случай. Много ви благодаря. Това е от тук, уважаеми колеги. Най-важното е обаче да кажем, че преди да тръгнем на път, ако не сме подготвени, трябва обаче да си научим урока и да не тръгваме така с автомобил, подготвен за пътни условия, без така той да бъде изряден. Али Мисанков, много ти благодарим и да призовем, разбира се, за спокойствие, по-малко изнервеност на пътя. Ще има задръстване на отиване, ще има задръстване на връщане, съвършено нормално, защото много хора искат да се възползват почивните дни. Дано да не говорим за инциденти, обаче началото на следващата седмица. Сега се насочваме към темата с катастрофата, която стана с джип на НСО край Аксаково миналата седмица. При инцидента загина един човек, а все още тъкат спорове кой е виновен за случилото се. Оказа се обаче, че мястото, където стана катастрофата, вече е асфалтирано. Това, разбира се, предизвика реакции на възмущение у немалко хора. Сега на мястото, където се случи катастрофата, репортерът ни Деян Михайлов, може би с отговор защо беше нужен този ремонт. Деяне, добро утро. Добро утро. Намираме се на броени метри от мястото на катастрофата. Място, което беше прясно асфалтирано в събота и неделя. Сега нашият оператор Владимир Съмналев ще покаже именно това място. Именно този участък, който беше асфалтиран, костваше поста на шефа на Варненското областно пътно управление. Намеси се министърът на регионалното развитие и благоустройството, а разбира се, информирана беше и прокуратурата, която ще направи своите проверки. Тук сега сме заедно с инженер Методи Иванов от фирмата изпълнител. Добро утро, инженер Иванов. Кажете ни, кой ви възложи този участък да асфалтирате и кога стана това? Добро утро на зрителите на БНТ. Ние като изпълнители по договор за пътно поддържане на областно пътно управление Варна получаваме писмени възлагания от Агенция пътна инфраструктура в частност областно пътно управление Варна.
и с писмени възлагания всъщност получаваме задания за пътно поддържане на републиканската пътна мрежа в област Варна. Заданието, конкретното, за което говорим, е получено при нас в сдружението на 7 май с изходящ номер от ОПО Варна на 2 май, но предвид празниците ние го получаваме на 7 май и веднага на следващия ден сме започнали да предприемаме действия по позициите във възлагането, следващия ден, от 8 май. Като за целта сме направили линеен график с всичките видове дейности по възлагането, по дни и по дати. Нашият екип беше тук непосредствено след катастрофата и на следващия ден. Видя се, че тук няма дупки, не е компрометиран участъка. Защо точно тук решихте да асфалтирате? Значи, когато получим възлагане от ОПО Варна, с представител на ОПО Варна и представител на фирмата изпълнител, се минава по съответните участъци и се обозначават компрометирани и участници в недобро състояние на републиканската пътна мрежа. Така че ние като изпълнители изцяло зависиме от възлагането на ОПО Варна и тяхните решения къде, какво и как да бъде изпълнено. А вие знаехте ли, че тук текат следствени действия и защо по време на следствени действия се асфалтира? При нас в сдружението не е получавана информация, изрично указание от ОПО Варна да спираме или да прекратяваме дейностите по възлагането за съответния месец. Да разбираме, че от АПИ Варна не са ви информирали, че тук текат следствени действия. При нас не е получавана такава информация, нито устно, нито писмено. Много хора се възмутиха, защо точно събота и неделя се асфалтира. Какво бихте им казали? Значи, ние, както казах и преди малко, сме предоставили на ОПО Варна линеен график, по който по дати извършваме дейности. В случая тази кръпка е направена в съответния ден и график, който сме представили. Предварително е маркирана от служител на ОПО Варна, заедно с служител на дружеството и след това е извършени си дейностите. Приключен ли е вече тук пътя? Ще се правят ли други ремонти? Като цяло заданието включва и други видове дейности, така че според зададените и оказани от ОПО Варна дейности ще бъдат извършени според линейния график в срок. Да, благодаря ви за това участие. Обществото очаква адекватни отговори и истинско разследване на този наистина неприятен инцидент. Това е от тук. Да, очакваме отговори. Деяне, благодарим ти за това включване. А сега към един зрителски сигнал, свързан с довеждащия градски транспорт в София. Една услуга, която беше въведена през миналата година в някои квартали на града, в които не могат да оперират традиционните автобуси. Оказва се обаче, че част от гражданите трудно успява да разберат графика на тези нови малки автобуси и това затруднява тяхното използване. Как можем да се възползваме от тях? Сега се надяваме да разберем от включването на колегата Алекс Донев. Алекс, добро утро! Добро утро, колеги. Намирам се в столичния квартал Манастирски ливади. Именно от тук преминава една от линиите, от новите линии, така наречените довозващи, довеждащи транспорти. Те са тази линия 801, преминава през Манастирски ливади, изток, през запад, Борово, Павово, та чака до Красно село. Любопитното на тази спирка тук е, че тя е на повикване, т.е. хората, които искат да се качат тук, трябва да сигнализират на шофьора, на водача преди да стигне до самата спирка, за да разбере, че те искат да се качат на този транспорт. Какви са всъщност удобствата, а и трудностите? Сега към моите събеседници казвам първо добро утро на Силвия Калчакова, която се свърза с нас. Здравейте! Кажете, какви са трудностите или удобствата, които изпитва този транспорт? Първо да кажа, че е много удобно да се предвижиш от единия квартал до метростанцията дори, защото в квартал Манастирски ливади улиците
са много тесни и това е единственото нещо, с което можеш да се предвижиш, за да не използваш кола. Обаче тук идва и момента с изключителното трудно използване. Както виждате, тази спирка няма, това е точка на слизане и накачване и е изключително трудно да разбереш кога ще дойде на самата спирка, защото просто няма график. Ето сега виждаме от другата страна, пък идва обратно преди минути, мина в тази посока. Добре, няма график. Вие как се организирате, как се ориентирате, кога да дойдете на спирката, така че да вземете въпросния автобус? В началото беше на принципа проба грешка, в последно време с Google приложение, което ми показва автобусчето точно къде се намира във всяка една секунда. Нека да кажем и за заплащането, тъй като това е другият казус. Как заплащате този автобус? В началото беше с дебитната ми карта, но при мое желание да използвам карта за градски транспорт само за една линия, защото използвам само и единствено тази линия, бях информирана, че това не е възможно и трябва да си взема за всички линии, ако искам да се възползвам от предоставянето от градска мобилност начини. Така поставени тези трудности за вас, вие свързахте ли се с някого от общината, подавали ли сте сигнали, така че да се вземе някакви мерки? Изпратих сигнал през кола в София за това, че е много трудно за това, че няма график, е много трудно да се организира човек. Отговорът беше, че може да се използва, когато влезеш в сайта на градския транспорт и да видиш как се използват, къде са му спирките, което не помогна по никакъв начин. Добре, нека сега да кажем добро утро на Иван Ников, който е директор на дирекция транспорт към Столична община. Здравейте. Добро утро. Нека да започнем с това за разписанията. Защо на самата спирка няма разписание, така че човек, когато дойде тук, да бъде ориентиран след ориентировачно колко време ще дойде автобусчето, така че да знае да чака ли или да продължи да се разхожда? Да. Сега, разбира се, обаче, нека да започнем от там, че по дефиниция самата линия, т.е. тези довеждащия транспорт, по дефиниция е допълнителна транспортна линия, т.е. тя е допълнителна линия, не е основна градска линия. Каква е разликата? Разликата е, че тя не спира само нос на спирки, както сме свикнали на спирки на градския транспорт, а слиза и на точки. Това в момента тук е точка за слизане и качване. Т.е. възможността да направим тези точки е точно в тези квартали, където имаме гъстото застрояние, където нямаме възможност да поставим спирки, да поставим места, които са само за слизане и качване, които да бъдат и на много малко разстояние една от друга. Де факто, каква е разликата тогава между спирка и точка? И на двете може да се качим и да слезем. На двете може да качите и да слезете, но тази спирка трябва да индикирате, че искате, т.е. на това място трябва да индикирате, че искате да слезете и закачвате. Всичко друго е регламента за самата спирка. Колко е голяма, какви са размерите на спирката, възможността въобще, която може да направим, чисто говорим инфраструктурно. Следващото нещо е, че тъй като това е допълнителна линия, не всички, тя спира и на основни градски линии по своя маршрут. На всички тези основни градски линии тя има своя разписание и се вижда точното време на пристигане. Тоест, говорим това, което е записано в сайта на Центъра за градска мобилност като разписание. Закъсненията и авансите, които ги има, разбира се, може да се видят в приложението, което е Бусин Лайт, или, както каза госпожата, да се използва и Google, което може да се види реалното положение на самото бусче. Предвид, че разписанието е сложно на основните спирки, които са през няколко, има ли такава възможност и би ли било по-удобно, може би, за хората да се сложат и на тези допълнителни спирки или точки, както вие ги наричате, отново за удобство на самите хора? Възможността е, тъй като тези точки, когато бяха поставени, идеята е, че при тях много по-лесно може да сменяме тяхната позиция. В началото, когато го поставихме, тъй като услугата от миналата година реално, имахме желанието при обратна връзка от граждани, ако е необходимо да сменим техните позиции. Тоест, когато вече е устойчиво, решили сме точните точки, вече може да направим и времената между тези точки, т.е. да дадем разписанието. Ще работим към този въпрос, за да може да имаме разписание за всяко едно. Очакваме, значи, да се постави в бъдеще. Нека да кажем и защо всъщност не може да се закупи карта само за една линия, ако човек използва само тази 801, например. Точно така, пак казвам, по дефиниция това са допълнителни линии, затова те трябва да бъдат в комбинация с друга линия. За да може да бъде комбинация, картата, която може да се вземе за всички линии, тъй комбинация от две линии нямаме, имаме за всички линии, а само за, пак казвам, по дефиниция, както и така е прието с решение на Общинския съвет, възможността да се ползва само допълнителна линия с карта за една линия е невъзможно. Моля ви за бърз отговор. Виждаме, че тук на тази точка или мини спирка има спрели коли. Това проблем ли е или не?
В момента дойде точно това, което е проблем. Да, при видимостта към самите граждани има знак, даже може да видите в началото, който е забранено паркирането като цяло в отсечката. В тази част точно не е забранено. Мисля, че даже има наслед предишната. Да, ако е това, говорим, че ако имаме възможност, бихме ги изчистили като обособим възможност тук няколко места, които да се оградят с определена... Говорим да се поставят колчета, даже за да може да се обособи място, което просто безопасно хората се качват и слизат. Но пак казвам, тук може да го направим, но на други точки, които е по линията, за това сме направили точки за слизане и качване, нямаме тази възможност. Много ви благодаря. Добре, вие последна дума, само да разберем, доволна ли сте от отговора, който получихме от Столична община? Ако подобрат, услугата ще бъде доволна, но към този момент все още не мога да използвам адекватно автобусчето спрямо на база другите автобуси. Добре. Много ви благодаря. Виждаме, че все пак някакво разбирателство, въпреки това и някакъв спор остава по темата. Ние се надяваме действително тези автобуси да бъдат в помощ за довеждане, довозване до основните артерии и хората да ги ползват лесно. Колеги, към вас. Алекс Донев и Софийските теми, епизод пореден. Благодарим ти за това пряко включване. Необятна тема, каквато е и следващата ни в предаването, уважаеми зрители, ще говорим за онлайн пазаруването. Безспорно, набиращо все по-голяма популярност, все по-предпочитано. Защо това се случва? Какви са тенденциите? И разбира се, няма да се изморим да казваме и да предупреждаваме за опасностите, защото те са също много важни, за да се знаят и как да се предпазим. Габриела Руменова, основател на онлайн платформата Ние потребителите, е тук. Здравейте, госпожо Руменова. Добро утро. И то в цветовете на прасковения мъх, цвета на годината. Така сме днес. Това е цвета. Добре, нека да започнем от там. Аз казах, че все по-голяма популярност набира онлайн пазаруването. Какъв е основният мотив за това? Защото се намират по-добри оферти, по-голямо разнообразие или удобството, което предполага? В динамичното време, в което живеем, всеки човек се опитва да спести време и с онлайн търговията това е много възможно, защото за много кратко време може да намери различни предложения на това, което търси, а също така и да си намери нещо, което предварително няма представа, че иска да купи. Например, търсим подарък, започваме да търсим варианти, в които да решим този въпрос и изникват стотици, от които може да изберем. Т.е. може да черпим и идеи. А също така може много лесно да сравняваме цените и характеристиките на стоките. Именно на това трябва да се научим, защото естествено, че цената за нас е един от важните критерии, но е много важно също така да се уверим, че има информация за търговеца, от който искаме да купим. Особено когато говорим за така наречените marketplace. Както почти всичко, което започва от западните по-развитите страни, застига тази практика и нашата страна, но там пазарите са големи, може да се намери абсолютно всичко. На нас обаче ни се налага често да прибягваме до това да пазаруваме от други страни, защото не е налично всичко в България. Европейски съюз е едната опция, но когато става дума за трети страни, може би да започнем от там. Какви са рисковете, защото много търговци използват и китайски стоки, взимат контейнери насам и тук вече се започва с проблемите. Какви са основните? Да, вие споменахте вече и за мен най-основният риск е безопасността. Как е гарантирано безопасността на продуктите, тъй като не веднъж с вас сме казвали, че качеството и безопасността на продуктите, които се предлагат на Европейския съюз, са най-надежни от гледна точка на това, че европейското законодателство в областта на потребителската защита е най-добре развито. Още повече, че специално за нехранителните стоки, също и за хранителните, има отделни системи, по които националните органи, след като осъществяват контрол и установят, че дадена стока е опасна, подават информация и много бързо, така са уведомени всички други държави членки на Европейския съюз, предприемат се необходимите мерки по изтегляне, по унищожаване на стоките, по преработването им, евентуално и по този начин се дообогатяват и доразвиват директивите и регламентите, които са задължени да спазват страните членки. Не така обаче стои въпроса с държавите, които са извън Европейската общност и именно за това ние не можем да бъдем сигурни доколко те отговарят на всички стандарти, които са въведени тук в Европейския съюз и които ни пазят нашето здраве и живот. Въвеждане в заблуда ли е, ако онлайн търговец купи китайска стока
и тук сложи своя бранд, своята търговска марка. И така потребителя решава, че от България производителя или от Европейския съюз не може да проследи точно пътя на тази стока. Да, много е важно да има информация за потребителя, кой е производителя. Оттам нататък, ако има вносител, може да стоят и неговите инициали. Но ако се опитват търговци да създават впечатлението у потребителите, че дадена стока, която, да речем, е произведена в Китай, е произведена в държава от Европейския съюз, то тогава би било заблуда. Освен това, те носят и отговорност, тези търговци. Това, което трябва да кажем също така е, че ако едни търговци, които са от страна извън Европейския съюз, искат да предлагат своите продукти на европейския пазар, то те със сигурност трябва да се съобразят с изискванията за безопасност, а и не само, с всички изисквания, свързани с евентуалното превантиране на нелоялните търговски практики, защото те също са риск. Доколко регламентирано и контролирано е онлайн пространството и онлайн търговията у нас? Защото особено в сферата на дрехите виждаме най-различни бутици, създадени като Facebook страници. Мине не мине време, МВР се занимава с тях, понякога дори в някои части на страната иззема стоки и закрива, но доколко разпространено това у нас? Да, това е голям риск и между другото тази система, за която споменахме Safety Gate, по нея едни от най-често подаваните сигнали са свързани с текстила, с рисковете, които крият тези стоки. И за да не се заблуждаваме, опасни продукти има не само от Китай или от други държави, също и от европейските държави, и от Италия, и от Испания, от Гърция, Франция и така. Извинете, но ако добавя към въпроса на Симеон, като спомена, той и Фейсбук. За мнозина продължава да смятат, че онлайн пазаруването означава и същите правила да се спазват и във Фейсбук. Когато от Фейсбук страницата, ръчно направено и така нататък, си мислиш, че можеш да върнеш стоката. Въжат същите правила, за които сме говорили с вас. Това обаче не е така, нали? Ако е само Фейсбук страница и не е истински търговец, т.е. както спомена и Симон, в крайна сметка тази Фейсбук страница се създава за минути, след това изчезва и дори органите на реда понякога срещат трудност да достигнат до този, който е стоял зад нея. Така че трябва да сме много предпазливи. Ако дръзнем да пазаруваме от нещо, което сме видяли във Фейсбук, то със сигурност трябва да потърсим официалния електронен магазин, където трябва да е налична цялата задължителна информация и за търговеца, и за условията на сделката, правото ни на отказ в 14-дневен срок, правото ни на рекламация до 2 години, всичко това трябва да е ясно. Около минута до финал нашия разговор, два много бързи въпроса ми се иска да обсъдим с вас. Кой носи отговорност за пратката, т.е. за връщането ѝ, ако изпратената стока не отговаря на очакваната, сгрешен номер на обувки, номер, размер на дреха и така нататък, ти го виждаш, защото имаш право, отваряш пратката, виждаш, че искаш да я върнеш. Кой трябва да поеме разходите? Ако грешката е на търговеца, той. Да, обаче в спедиторската фирма ти казват, не, вие трябва да си поемете разходите. Ами не, това е спор, който трябва да водим с самия търговец и там трябва да бъдем много убедителни, защото ние в случая предявяваме рекламация. Дори не се възползваме 14 дневни. Тоест там на място да се свържем веднага с търговеца. Това е важно да има оставен контакт и връзка. Там на място се свързваме, за да може да изясним тези въпроси, а не да изпратим тогава да си искаме парите. Моята препоръка дори е да се използва опцията преглед и тест, да проверим дали е това, което искаме и съответно, ако се окаже, че има разминаване, просто да не плащаме, за да не влизаме в този спор. Добре. И още нещо, когато отварим един такъв сайт, обикновено се ориентираме по коментарите и препоръките. Колко обаче могат да бъдат те подвеждащи? Има ли такива тролове и в онлайн пазаруване? По-добре изобщо да не ги четем. Така, има специална разпоредба в потребителското законодателство, което задължава платформите да позволяват публикуването само на истински коментари, т.е. потребители, които са пазарували и споделят своите отзиви. Ако има фалшиви, то това се преследва от закона, но понякога се стига и до фалшиви отзиви, така че да не се предоверяваме, да търсим повече. А инфлуенсърите каква отговорност носят? Извинявай си му. Инфлуенсърите трябва да носят, ние сме споменавали вашето случай, че трябва да има специален закон и той трябва да регламентира дейността им. Каква отговорност носят, пита и Флора след 9 часа. За финал, цената, вероятно, това, което ни привлича към тези по-скоро съмнителни продукти и търговци.
Струва ли си да дадем повече пари, за да имаме повече сигурност и за да имаме по-качествен продукт? Не можем цената да сме сигурни, че е най-правилният ориентир, защото зависи колко е голям пазар, на който се предлага, но ако е съмнително ниска, това означава, че или материалите, или конструкцията някъде има проблем. Благодарим ви много за участието в нашето предаване. Продължаваме с усмивка да даваме потребителски съвети рано сутрин. Габриела Руменова, основател на онлайн платформата Ние потребителите. Останете с нас, започваме политическите интервюта. Уважаеми зрители, хубав и успешен ден на всички ви пожелаваме от името на целия ни екип. Дано вече имате и своите планове за лятото и дано те са свързани с България. За туризма ще говорим в следващите минути с служебния министър на туризма Тим Милошев. Здравейте, добро утро. Здравейте и добро утро и добро утро на зрителите на Българска национална телевизия. Впечатлен съм от прогнозата за времето, защото това е нашата съвместна инициатива. Да, от нейния завършик. Нашата съвместна инициатива на Министерството на туризма с Българска национална телевизия. Видяхте, това е Западна Стара планина или така наречения Северозапад. Откъдето буквално с нощи се прибрах. Да. Ще говорим за този вид туризъм, защото той е много важен. Ако трябва да се пошегуваме с прогнозата за времето, имаше преди време една тема тук в нашето предаване и зрители ни писаха, ами като казват постоянно синоптиците ви, че ще вали, ами как да отидем на Българското Черноморие. Та трябва малко да се промят прогнозата, ми се струва. Ако ми позволите, ще продължа това разсъждение. Казват, че в развитите туристически страни прогнозата за времето винаги е позитивна. Ето, значи това е стратегия. Да, значи ги лъжат от екрана. Еми, сега не мога да говоря за лъжи, но... Нека да видим, предлагам всички сега временните резултати в нашата анкета, господин министър. Днес питаме зрителите на деня започва. Дали ще почиват тази година на Българското Черноморие? 57% отговарят с не. Не предпочитат Българското Черноморие. Преди нашия разговор да започне, аз погледнах и коментарите във Facebook страницата на деня започва. Честно казано, има и доста положителни, че са приятно очаровани, изненадани по-скоро от последния път, когато са били там и ще отидат. Но като говорим за рекламна стратегия, затова останете си тук, отидете на нашето си Черноморие, каква посока трябва да убеждаваме хората и как по-скоро да ги убеждаваме? Ами, ние не трябва да убеждаваме хората в нищо. Всеки има свободния избор да направи това, което е най-му е помярка и най-му допада. Аз просто трябва да кажа, че ние, българите, няма какво да се изненадваме от нашото Черноморие, защото ние сме една традиционна морска страна и вие сте по-млади, разбира се, но моето поколение помниме слънчевите брегове и златните пясъци на нашето родно Черноморие през 80-те години, което беше наравно със Средиземноморието и беше най-предпочитаната дестинация, особено пък за Източна Европа, нали, легендарни времена. Така че ние нашата база на морето си имаме. Няма какво да се изненадваме. Всеки, който напоследък не е ходил по нашото Черноморие, може да види как туристическия продукт, така наречения туристически продукт, за който говорим, се развива и то се развива много позитивно. Да, трябва да отбележим, че сме в ситуация на много сериозна конкуренция от нашите съседи. От едната страна Турция, Гърция, Хърватия, Кипър. Това са държави с много сериозна политика, с много сериозна инвестиция в рекламата на своя туристически продукт. Така че времената се менят, но доброто, хубаво наше Черноморие съществува. Що се отнася до тази статистика? Излезте обаче плажовете, казахте. Пък сега тук има естествено и такъв коментар. Ми то плажове, плажваме бетон до бетона. Ами ние страдаме от някакви такава малко митологеми. Да, имаше един бум на застрояването. Няма спор. Всички сме свидетели на това нещо. Не ни харесва. Но пък от друга страна, това е развитието на така наречения, пак казвам, туристически продукт. Често се налага този израз да го използваме, защото това е най-комплексното определение на туризма като продукт. Той включва всичко. И настаняването, и храната, и легловата база, и храната, и обслужването, и транспортната свързаност, всичко. Та мисълта ми беше, че
тези така съществуващи, битуващи, самобичуващи се констатации, че ние сме се бетонирали и само с алкохолен туризъм се занимаваме и при нас идват най-евтините туристи, смятам, че е много пресилен, много крайно. Казвате ли тогава, че по-големия ни проблем е в говоренето за родния туризъм, отколкото в реалните функции, които, услуги, които предлага? Категорично го казвам и то не само в туризма, по принцип всичко е въпрос на комуникационна стратегия. Хайде да използваме пак някакъв модерен израз, комуникационна стратегия. Значи, каквото и да правиш, каквото и да продаваш, трябва добре да го, да го предложиш, добре да го комуникираш и хората да разберат какво точно даваш и че, за това, че по нашото Черноморие, въобще в България може да предложим продукт за всякакъв вкус, за всякакъв посетител, за всеки вид туризъм. Вие почивате ли на българското Черноморие? Разбира се. Всяка година, особено откакто се родил сина ми, всяка година задължителност, където и да бъда, каквото и да правя, аз намирам време да отида в емоционално свързаната за мене, покрай моя син, Варна. Дори по-миналата година, когато отсъствах много, защото бях на работа по едни други тропически плажове, дори в късната есен намерих време за една седмица. Вече беше време да се разваряш, но намерих време да спазиме традицията. Добре, нека да поговорим за проблемите и решения тогава още малко в конкретика и в дълбочина. Понеже стана дума за услуга, кога ще е ясно, че туристът търси и преживяване, но търси и отношение. И че може да е много красив плажа и много скъп хотела, но тогава, когато отговорът за всичко, което попиташе тук, не е информация, нали, знаете какво стои за това, някак не оставаш добро впечатление. Имаме ли професионално подготвени хора? Не само сезонни работници и тинейджери, които отиват да изкарат някой лев на плажа, на морето? Ще се съглася с вас, че големите туристически дестинации ни превъзхождат по отношение на усмивките на хората, които работят в туризма. Смятам, че ние трябва повече да се усмихваме и трябва да имаме, това разбира се като метафора го казвам, зад която се крие отношението към туриста. И това отношение трябва да бъде повсеместно. Не само хората, които са заети с конкретния туристически, с туристическата работа, ами всички хора, ние трябва да знаем, че при нас ние сме туристическа държава и при нас идват много чужденци и ние трябва винаги да имаме едно позитивно отношение към тях. Що се отнася до традициите и до качеството на втората ви част от въпроса, до качеството на хората, които работят, традиционно имаме много добри специалисти. Ние имаме училища, средни, колежи, висши, където обучаваме кадри. И трябва да ви кажа, че в момента, може би най-големият ни проблем е липсата на работна ръка. Той не е само в туризма, разбира се, но аз си говоря за туризма, защото пък особено и сега, когато сме в сезон, когато започва летният туристически сезон, което определено е така най-важната част от туристическия продукт на България, 70% от туризма в България се случва на Черноморието. Проблема с работната ръка е много силно изразен и усилията би следвало да бъдат, те не започват от днес, напротив, има приемственост в работата на всички министри на туризма преди мене, именно в посока обучението. Те решенията са в това. Освен вноса на работна ръка. Той внос е решение по принуда. Това е решение от, както се казваше, от немукает. Това е решение, защото няма достатъчно българи, които да бъдат заети в туризма. Още нещо. Заплащането в туризма, уверявам ви, е расте и парите, които се предлагат на хората, които упражняват професиите, свързани с туризма в България, определено е добър, защото има дефицит, голям дефицит. И да се докара един работник от третия свят, всички тези проблеми защо с визи. Защо се бави? Да. Защото е сложен този процес, защото е свързан с консулски служби, които нямат такъв капацитет. Защото е свързан с условия, на които трябва да отговарят тези хора от гледна точка на националната ни сигурност, от гледна точка на сигурността в Европа. Ние вече сме част от Шенгенското пространство. Тоест много по-рано трябва да започнат тези неща, а не сега, когато вече сме в сезон. Вижте, бизнесът си го е почнал на време.
но капацитета не е достатъчен. Усилията са в това да се увеличи този капацитет, да може да се обработват тези документи. Това е много, много сериозен проблем. Но пак казвам, той е в цялата ни икономика. Работна ръка се търси и в земеделието, и в строителството, и навсякъде. Но ние говориме сега е много остър проблем в туризма, защото е сезон и той изисква много голям ресурс от хора, работници, които трябва да бъдат вкарани буквално за тези няколко месеца. Защо има плажове, които са непривлекателни за концесионерите и никой не иска да ги стопанисва и остават нестопанисани, а пък други се казва, че там случайни неща и случайни хора няма, за да се доберат до тях. И изобщо в каква ситуация сме в момента с концесиите на плажа? Не, аз ви предавам този въпрос да не го гледаме от конспиративния ъгъл, а по-скоро да говорим обективно. Дайте реално, да. Да. Няма конспирация за това, че има акули по Черноморието. Това е процес, който върви от години и се развива. И уверявам ви хората, които са заети в туризма, оборота, който прави за миналата година е около 7 милиарда и половина. Това е сериозно перо в националния ни, брутния ни вътрешен продукт. Така че това е приоритетен сегмент в нашата икономика и ние в туризма говорим все повече за това, за приоритетите на държавата. Но връщам се на конкретния ви въпрос. Туризма е не просто природни дадености, ако говорим за морския ни туризъм, за Черноморието. Туризма е и свързаност. Въобще, като говорим за този продукт като цяло, свързаност говоря като инфраструктура, говоря като осигуряване на туристическия поток. И когато говорим за плажове, които не са атрактивни, те не са атрактивни по няколко причини. Едната от които е лошата инфраструктура. Има прекрасни плажове по нашото Черноморие, които, говоря за конкретни места и конкретни плажове, защото това беше въпрос на дискусия, работна дискусия в Министерството през миналата седмица, които нямат добра инфраструктура до тях и затова не са атрактивни нито за отдаване под наем, нито за концесиониране. За да имаме време да ухванем и другите теми, още нещо за Черноморието. Сезона, казват замесените в този сектор, че все повече се скъсява. И тук идва въпрос, има ли достатъчно визия и размах за това как да бъде и по-целогодишен? Дали било то конферентен туризъм, дали възползване от услугите на спа туризма, но доколко устойчив ще бъде този модел на нашето Черноморие, в който масово хората отиват за уикенд, а това не стига на тези, които работят в туризма. Значи за големия туристически продукт, това е много сериозен процес и наистина, за да работи една голяма структура, трябва да има постоянна заетост. Усилието винаги, не е от сега, винаги е било да се развият така наречените крила на сезона, т.е. месеците, или месеца преди активния туристически сезон, за да имаме по-дълъг летен туризъм. Пак се връщам на нашите конкуренти. При тях сезона е около 5-6 месеца. При нас сезона е 2-3 месеца най-активния. И безспорно големите усилия са в тази посока. Но туризма в България особено, вие казвате конгресен или фестивален туризъм, ние имаме огромен потенциал за културен, археологически и цялото ни културно-историческо наследство е обект на много сериозна форма на туризъм. Следващото нещо, което е балнеоложкия спа туризъм. Ние сме по различни данни сме на второ място по минерални извори след Исландия в Европа. Но не е реализиран потенциал. Той се реализира и се развива, но това е огромният потенциал, който дава целогодишна натовареност и целогодишен вид туризъм. Да продължиме с така наречения религиозен или поклоннически туризъм или посещението на манастири, църкви, туристически обекти, които са свързани с нашето православие, което уверявам ви, е много атрактивно и винаги е интересно и за западната цивилизация, пък и въобще за целия свят, да не говорим, че ние сме място на пресечено на всички видове религии. И пак ще се върнем след малко на Северозапада, нали, в Видин бях вчера, синагогата, знаем как е реновирана, как е направена. Това, да не говорим за джамии и така нататък, това е друг вид туризъм. Така че спортният туризъм, пак, понеже съм на вълна Северо-Запад, трасето Ком-Еми не е част от европейския пешеходен коридор Е3, което е нещо, което генерира огромен потенциал от хора, което е част от туристическия продукт.
Да, обаче някак си, господин министър, като говорим за туризма, ето и ние лятото е естествено към Черноморието, зимата е естествено към зимните ни курорти, а всичко това, за което сега казахте, остава в сянката. Религиозния туризъм, историческия туризъм и така нататък. Да не говорим пък за Северна България. А ако пак сравняваме, ми имаме плавателни реки, които по-скоро говорим колко преливат и кога преливат и колко са мръсни и така нататък и не се използват по никакъв начин. Визирам, например, дори и Дунав. Какво може да се прави там? Дунав е нашата магистрала, водна магистрала към сърцето на Европа. И това го видях и с очите си от това посещение, което беше понеделник и вторник. Знаете ли, понеже сега вие сами казвате, приоритет е летния ни туристически сезон безапелационно. Целите усилия са насочени от там, да бъдем готови, да посрещаме сезона, да управляваме този огромен туристически поток, който ще дойде, да бъде сигурен, да си тръгне с добрите впечатления. Но именно затова избрах в понеделник и вторник, в предните два дни, да посетя Северозапада, един район на България, който държавата е длъжник към него. Разбира се, най-големият проблем там е инфраструктурата и развитието на инфраструктурата. Надявам се, то вече този процес върви. До две години трябва да бъде направен с високоскоростния път между Монтана и Видин. За пореден път се говори за тунела под Петрохан, за което Северозапада казват хората там, казват, абе, вече сме скептични, постоянно се говори. Да, но го чакаме. Дали ще го дочакаме и така нататък. Но говориме, понеже насочихте вниманието върху другите възможности. Регионите, да. Вчера бях на язовир Огоста, втория по големина язовир в България, непосредствено до Монтана. Ами, например, там какви условия за туризъм има? Има разхвърлени каравани, които не са уредени като дейност. Ако това се уреди, регулира се, съответно, тези каравани им се осигурят условия, съответно, те си плащат необходимите такси, с които да се поддържа язовира. Това вече, тогава говорим за процеси и говорим за туризъм. Или другото, което е, хората във Враца страдат за пещерата Леденика, която генерално има проблем с управлението и собствеността на... То с собствеността няма проблема, има проблем с ползването на пещерите. Как се експлоатират? 10 години са имали договор във Враца, изтекло има 3 години, не могат да си вземат новото разрешително, защото има институционално дупки институционални в управлението на тези обекти и така нататък, които са обект за целогодишен туризъм. Вие като служебен министър на туризма, обаче, как ще решите тези сложни концептуални казуси с дългосрочна перспектива дори? Констатираме ги, добре, но оттам насетне какво? Законодателни инициативи може да се остави дори за следващия парламент. Да, това, което е в рамките на Министерски съвет, да. Разбира се, но нека да бъдем реалисти. Служебният кабинет, основната задача на служебния кабинет е да организира и проведе честни избори в Република България, в случая за парламент, национален и за Европейски парламент. Това е първостепенната задача. В останалото време ние поддържаме функциите на държавата. Ние не можем служебните кабинети да правиме дългосрочни политики, концепции и който го говори е спекулира с тази тема. Но по-важното е, и това е моя апел, да гласуваме към зрителите, нека да гласуваме, държавата ни трябва да се управлява от стабилни правителства, които имат сериозна парламентарна подкрепа и тогава вече имат дългосрочни политики. Имат отговорност и е ясно кой носи отговорността и какво прави в тази държава. Но, господин Милошев, вие не сте ли в, как да кажа, и удобна позиция в момента да сте медиатор, да сте връзка в иначе един, хайде не го наречем разпокъсан бранш, но толкова много представителни организации и така нататък. Говорихме за едно обединение в бранша, за една представителност, защото COVID роди едни проблеми, посочени проблеми. След това войната в Украина посочи други проблеми. Тогава се търсеше помощ на държавата, ма как точно да се случат нещата. Та трябваше в такива кризиси да излезе решението. И някак не знам какво се случи. Кажете вие. Ще ви отговоря по-задълбочено на въпроса. Важен е, разбира се, но тук използвам повод да кажа, да, този COVID роди така наречената украинска програма в туризма. Това е настаняването на гражданите с временна закрила, украинските граждани по хотелите. И това е нещо, което е много голям проблем в Министерството, защото тогава, през 22-а година, тогавашният Министерски съвет е взел решение администрацията на този процес да бъде в Министерството на туризма. Не е уреден по най-добрия начин, защото до ден днешен има неразплатени взаимоотношения и усилието на Министерството и моето персонално усилие в тази посока да могат да тръгне това разплащане, защото това е един огромен проблем. Това са хотелиери, които са настанили украинските граждани. Това са хотелиери, които са
платили цялата тази услуга и сега чакат, т.е. кредитирали са тази услуга. Аз дори не мога да още чака да ви кажа честно. Моля? Мислих, че вече е решен този казус. Не знам, че още чакат. Този проблем има плащане от 22-а година още. 22-а, 23-та, 24-та година. Постоянно има хотелиери, които се борят за това да си вземат средствата, които те вече са ги инвестирали. Така че, пак казвам, за обединението, понеже, да. Говорихте за неща, за обединението. Като всеки бранш има си сблъсъци, но аз не мисля, че това е най-големият проблем на туризма между особиците, между тях. Просто туризма има много широк спектър, има много, прекалено много, в сектора туризма има много вътрешни сфери. От една страна са хотелиери, от друга страна са ресторантьори, от трета страна са туроператори. Избягвате да ги наречете лобита, но... Лобита, може и така да го наречем, да. Въпрос на избор на дума. Туроператори, екскурзоводи, планински водачи. Така че има много-много интереси вътре, но в крайна сметка всички са в един сектор. Всички Добре. Са част от националния туристически продукт. Тъй като трябва да приключваме, моля ви, кажете какво стана с наводнените в края на миналия летен сезон по Черноморието, курорти и те готови ли са вече с инфраструктурата управена ли, ще посрещнат ли, говоря за Лозенеца, Царево знаят? Значи категорично мога да кажа, че там проблемите са решени. Моста е възстановен между Ахтопол и Царево. Другия към Василико вече трябва на първи... Има само довършителни работи. Може би в този момент вече са завършили, но до 1 юни със сигурност ще бъде в експлоатация. Там проблемите са категорично решени и няма и да попречат на сезона. И водата е чиста. Винаги в началото на сезон много, се появява много такива. Моля, да кажа за тази вода. Моля ви, тази година, вече всяка година нараства така наречения Син Флаг. Това е международна организация, която дава тази сертификация. Това не е национална, а международна структура организация. 23 флага имаме, сини флага по българските плажове. Това искам да го заявя категорично, за което носи отговорност за думите си. Водата по българското Черноморие е чиста. Все повече хотелиери. Не навсякъде, но масово. Все повече хотелиери наемат частни лаборатории и правят ежедневен мониторинг на водата, за да знаят потребители, че нашата вода по нашото Черноморие е чиста. На много места, да, но знаете, господин министър, на други има неприятни данни. Неприятни данни. Като, например? И миналата година няколко плажа с високо съдържание на Ешерихия коли, ако не се лъжа. Коментирахме тогава много темата. Затова е контрола на държавата, затова са всички тези структури и контролни органи, които постоянно имаме за цел в сезона да го правиме и да оповестяваме тези Видяхме резултати. Видяхме какви тръби заинаха след тези наводнения. Туристите да не виждат тръби, Южното добре, Черноморие. Ами аз пак казвам, мисля, че Министерството на туризма с всичките ни контролни органи и наши, и междуведомствени се грижиме именно за това нещо и не бих допуснал да се говори просто хей така на ангро, че има такива проблеми и ги затрупваме под килима. Но при всички положения, тук сме трима, които ходим на българско Черноморие всяка година. Призвавам и вас, зрителите, да последвате този пример. Заслужава си. А на вас благодарим. Аз на вас ви пожелавам чудесно и прекрасно българско лято. На зрителите пожелавам прекрасно и чудесно българско лято 2024. Благодаря. Благодаря. Прозвуча почти като песен. Заглавия на песен. Можем да го изпеем. Защо не? Вие можете. Рано ни е. Служебният министър на туризма Евтим Милошев, гост на Денят, започва. Благодарим ви отново за този разговор. Продължаваме с политика след секунди. Статистиката показва, че все по-често хората страдат от сърдечни заболявания. Възрастовата граница за това също пада. За това по повод Международния ден за борба с артериалната хипертония в Университетска многопрофилна болница ИСУЛ ще се извършват безплатни кардиологични прегледи. Какво трябва да знаят всички желаещи преди да направят консултация с специалист, ще разберем от Върсен Такворян. Добро утро, Върсен.
Добро утро. Ние се намираме в Университетската многопрофилна болница за активно лечение Царица Йоана Ису, където днес стартират безплатните профилактични прегледи. Сега до нас и доктор Нели Георгиева, която е кардиолог. Всъщност тя и ще извършва такива прегледи. Добро утро. Кажете ни какво се очаква през днешният и утрешния ден. Добро утро. За поредна година в болница Царица Йоана в ИСУЛ ще се извършват профилактични прегледи на пациенти с артериална хипертония, като датите са 22 и 23 май от 14 до 18.30 часа след предварително записване на телефон 02-9432-332. Всички пациенти, които са с ново диагностицирана артериална хипертония, такива, които са с лош контрол на хипертонията, пациенти, които са с вариабилитет в стойностите, могат да дойдат да бъдат записани и прегледани от специалисти-кардиолози в днешния и утрешния ден. Казвате за поредна година. Какво показва обаче и вашата статистика? Ние знаем, че расте броят на хора, които все по-често се сблъскват с сърдечни заболявания. Каква е основната причина според вас? Да кажа, че артериалната хипертония като цяло е асимптомна. Ако имаше симптоми, щеше да бъде лесно от страна на пациента и от страна на лекаря. И по този начин статистиката нямаше да показва толкова лоши данни. Все пак артериалната хипертония е тихия убиец. Всички пациенти измерват артериалното налягане случайно, вече в напредване на времето, когато чувстват главоболие, замайване, световъртеж, шум в ушите, и това всъщност е причината да отидат на кардиолог. Ние апелираме за здравна култура от страна на пациентите, за самоконтрол, да измерват артериалното налягане и при проблем да се обърнат към специалист. Казвате здравна култура. Българите имат ли обаче такава или веднага, когато не се чувстват добре, търсят лекарска помощ? Трябва ли да има други етапи от тяхното проследяване и диагностициране на заболяването? Пациентите, както казах, са симптомни. Артериалната хипертония в световен мащаб и не само в България се забелязва тенденция за подмладяване на заболяването и спад на възрастта. Пациенти около 30-35 годишна възраст случайно при измерване на артериално налягане виждат максимални стойности, които са над 140 на 90, и по този начин посещават кардиолог. Статистиките показват, че всеки един от 5 пациента с хипертония е под контрол, а за съжаление около 46% от възрастното население не знае, че е с високи стойности на кръвното налягане. Глобалната задача на кардиологичното общество в световен мащаб е до 2030 година да бъде редуцирана артериалната хипертония с 33%. Затова апелираме самоконтрол от страна на пациентите, оценка на сърдечно-съдов риск, защото артериалната хипертония е контролируем рисков фактор. Пациентите живеят с нея. Нашата задача е да ги обучиме, защото намаляваме ли рисковите фактори, каквито са хипертонията, захарния диабет, високия холестерол, ние намаляваме риска от съдов инцидент. Как ще се извършват прегледите тук в болницата, в която се намираме? Може ли малко повече да ни разкажете? Разбира се, прегледите ще бъдат от 14.30 часа. Ще се прави електрокардиограма на пациента, измерваме артериално налягане, правиме екокардиография, даваме препоръки, оценка на сърдечно-съдов риск и съответно очакваме пациентите да имат добър контрол на артериалното налягане. Ако стойностите, които бъдат резултатите, които излезнат след тези прегледи, не са добри за самите пациенти, вие ще им назначите ли лечение или това ще е допълнителна процедура? Разбира се, който има нужда от лечение, се назначава. При повечето пациенти обаче даваме препоръки. Как да се измерва артериалното налягане? Много е важно артериалното налягане да бъде измервано с валидиран апарат. В тиха, спокойна стая, между 1 и 3 минути седнал да е пациента, да има 3 измервания на артериалното налягане, като завярно взимаме средно аритметична стойност между второ и трето. Може ли да кажем, че част от сърдечните заболявания са отключени вследствие на COVID, още когато бяхме в епидемична обстановка, част от лекарите се опасяваха, че може да има постсимптоми след преболедуван COVID?
Да, възможно е. Краткият отговор е да. Доказано е, че COVID може да доведе до съдови инциденти, до увреждане на съдовата стена, оттам да се повиши риска, съответно да доведе и до съдова резистентност и покачване на артериалното налягане. Но е много важно, че начина на живот е в ключова основа за покачване на артериалното налягане. Истината е, че ние апелираме за повишаване на физическа активност. Препоръките са 150 минути седмично аеробни упражнения, ограничаване на сол, солени храни, на добре пакетираните солени храни, знаете, препоръки световни са под 5 грама на ден сол, редукция на алкохол, ограничаване на тютюнопушенето, даже бих казала изпиране. Това е в основата на добрите стойности и на контрола на артериалното налягане. Контрол може обаче да има при по-младите, при по-възрастните е доста по-трудно. И това и призиви и за възрастните ли са, или основно за по-младите хора, които към този момент, надяваме се и за напред, не страдат от такова заболяване? Това са призив за всички пациенти. Lifestyle changes или промяна в начина на живот е в основата за пациентите, за контрола на рисковите фактори, защото като цяло ние кардиолозите редуцираме процента на рисковите фактори, не редуцираме като цяло артериалното, стойностите на артериалното налягане. Защото редуцираме ли рисковите фактори, ограничаваме ли ги, ние намаляваме процента на съдов инцидент, включително инфаркт или инсулт. Благодаря ви много. Както разбрахте, през днешния и утрешния ден от 14 часа до 18.30 в Университетската многопрофилна болница Царица Йоана Ису ще се извършват безплатни кардиологични прегледи, но е препоръчително преди това да се обадите на телефон 02-94-32-618, за да запишете своя част, за да може да бъдете прегледани. Върсен Такворян, благодарим ти за това включване. В Карлово започна кампания за събиране на средства в помощ на 15-годишната Никола Радуичева, която бе блъсната от 18-годишно момиче пред входа на гимназията генерал Заимов в Сопот. Две седмици след инцидента пострадалото момиче все още е в болница. С повече информация за нужните средства и за лечението тук нататък, Станислава Христозова включваме сега. Добро утро! Добро утро, колеги от Карлово. Случилото се потреси изключително много хората в Подбалкана. След трагичния инцидент пред професионална гимназия генерал Заимов в Сопот, последва вълна от съпричастност от бизнеса, представители на различни неправителствени организации, граждани, родители, ученици. И преди да преминем към това колко средства са необходими, тук искам да ви кажа, че тази сутрин, за което благодарим, успя да се отзове бащата на Никол Радуйчева, Иван Радуйчев, който ще ни каже първо как е състоянието на Никол. Разбрахме, господин Радуйчев, добро утро, че вчера е била първата операция на вашата дъщеря. Да, точно така. Вчера детето премина през 5-часова операция. Лекарите точният израз беше, че направо са изгубили тащето. И това е първата операция, дано е последна. И възстанови се. Чухме се и тази сутрин, излиза от опойка, но болките са си болки. Господин Радуйчев, ясно ли е към момента какви средства ще са необходими за възстановяването и лечението от тук нататък на вашата дъщеря? Ами, това е една непозната за мен зона, която навлязох. Просто никой не знае, че една операция ще са две, после преминаваме на етап рехабилитации. Единственото, което знам, че лекарите казват, че ще е поне 3 месеца в количка. Това е моята информация. Последва вълна от съпричастност, както казахме, от много големи фирми, представители на бизнеса, граждани, неправителствени организации. Една от първите си, част от паричните награди, дари и царицата на розата, която беше коронясана само преди няколко дни, Анна Мария Враджева. Добро утро! Как решихте и защо да дарите една част от паричната награда, която получихте? Здравейте! На първо място искаме да помогнем с каквото можем. За първа година наградата на Асоциацията на цариците на розата в Карлово дарява наградата за момичето и за тази кауза. Като ние предварително с момичетата, които участваха в конкурса, решихме да дарим точно на нея. Също така искам да призова всички хора да дарят поне мъничко и да помогнат за тази кауза. Трагичният инцидент обедини много хора.
Тук са и представители на Дамския клуб Розова долина и представители на Младежкия център в Карлово. Госпожо Захарлиева, разбрахме, че следващата седмица се организира голям благотворителен бал. Кажете, как и ще протечат нещата и къде хората могат да даряват средства? Да, ние като представители на Дамския клуб, всички от нас са майки на деца, на младежи. Аз като ръководител и на Младежкия център няма как да останем несъпричастни и безразлични към трагедията на това семейство и на това младо момиче, което е в най-хубавата си възраст. И вместо в момента да се забавлява с своите приятели, да спортува, да учи и да мечтае за бъдещето, тя в момента мечтае само да се изправи на крака и да продължи живота си. Така че ние се обединихме около тази кауза и от Дамския клуб организираме благотворителен бал на 28 май в местно заведение, където очакваме около 200 гости да се включат. Но това е една малка част от съпричастността, която цялата местна общност показва към този случай. Още от самото начало нейни са ученици от гимназията, където учи в Сопот. Местна общност, институции, неправителствени организации, както казахте, се обединиха около тази кауза, бизнеса. Има направена дарителска кампания в платформата Павел Андреев, която ние сме публикували и на страницата на Младежкия център, дарителската сметка на майката също. Така че всеки може да дарява кой в какъвто размер може. Дори забелязваме в дарителската сметка, там може в платформата да се дарява анонимно и нейни съученици даряват дори дневните си парички, по 5 лева има дарения, така че ако се обединим повече хора, ще може да направим наистина повече и както е нашата мото на благотворителния бал, да върнем заедно усмивката на Никол. Господин Радуйчев, виждаме, че държите букет. За кой е този букет? Искам да искрени благодарности към царицата на розата. И този букет е специално от Никол за вас. Благодаря, мило, дите. Уважаеми зрители, както виждате в момента, положението тук на площад 20 юли в Карлово наистина е доста емоционално. Има защо. Всички тук от Карлово, Сопот и под Балкана са с Никол Радуйчева, пожелават и много бързо възстановяване, а пътя за нейното лечение ще е дълъг, както разбрахме от баща й Иван Радуйчев, но хората тук в Карлово и под Балкана са с семейството и с Никол. Пожелаваме бързо възстановяване, а ние продължаваме, уважаеми колеги, да следим как ще преминат благотворителните кампании в Карлово и под Балкана. Станислава, ни не остава нищо друго, освен цялата си положителна енергия да изпратим на Никол. Дано много бързо се възстанови сили на нейните близки, на баща и за този жест, който направи в ефир. И благодарност за хората, които помагат и ще помагат на Никол. Ние вярваме, че ще са много тези хора, защото трябва да си помагаме в такива моменти, дори когато не познаваме човека отсреща. Относно това, което предстои в предаването, ще кажем така. Флора Стратиева ви е подготвила много интересна изненада. Трябва да останете с новините за Владимир Илиева, с рубриката на Флора, за да видите с кого. Добро утро от мен, уважаеми зрители. В следващите минути предстои да си поговорим за музика. Поводът за това са предстоящите годишни музикални награди на БГ Радио, които ще се състоят на 26 май. Гостите ми днес нямат нужда от представяне, тъй като вече 40 години са на сцената, създавайки едни от най-запомнящите се и обичани български музикални произведения за изминалите десетилетия. С огромно удоволствие и значителна доза притеснение казвам добро утро на Благовести и Светослав Аргирови. Здравейте. Здравейте. Защо са с притеснение? Ами, има си защо. Започвам с вашия юбилей. Наскоро отбелязахте всъщност 40 години на сцената, тъй като ми звучи изключително внушително. Какво е чувството 40 години да радвате българските слушатели, зрители с присъствието си, да създавате произведения, които остават във времето?
Ами чувството е страхотно, защото един артист прави своята музика за хората. И когато се случи това в зала 1 на НДК, в препълнената зала 1 на НДК, за нас беше огромно удовлетворение. Бяхме заедно с симфоничния оркестър на Държавна опера Русе под диригентството на Митко Косев. Изключителен млад диригент, който направи аранжиментите за нашите песни. Заедно с нас на сцената бяха Мага, Веско Копаранов и Дует Мания. Много интересни гости. Интересни гости. Много интересни гости имахме. Любимата българска певица Тони Димитрова, която ни е много скъпа вече, защото вече трета песен правим с нея. И всъщност черешката на тортата беше участието на Христо Стоичков за пръв път. Да. Ние знаем, че той е най-добрият български футболист, но никой не очакваше, че той може да участва и в музикален проект. Така че, а неговото участие беше наистина впечатляващо. Представи се невероятно. Каква беше публиката? Усетихте ли заряда в нея? Ами, публиката беше прекрасна, бих казал. Тя реагираше много спонтанно на нашите изпълнения и просто хората пееха с нас, даже накрая и станаха да танцуват заедно с нас. Много сме доволни. Доволни сме от това, че имаше всякакви възрастови граници. Да. Имаше и млади хора, което нас много ни зарадва, защото все пак ние, нашите песни са и за всякакъв вид публика. И това, което виждахме ние в очите ни, това ни зареждаше, даваше ни невероятна енергия, невероятен адреналин. И мисля, че беше едно невероятно преживяване за нас, за музикантите на сцената, за оркестъра. Надяваме се и за публика. Както и за публика. Ами, нищо чудно. Споменахте за смесването на поколенията. Вие имате сега и една песен, която така малко или много съживи един ваш емблематичен хит Готе с певицата Калина Баткова, в която всъщност е, за която всъщност сте и номинирани в наградите на БГ Радио, за които предстои малко да си поговорим. Разкажете ни всъщност малко повече за този проект. Как се роди идеята? Как се случи всичко? Ами, ние винаги сме обръщали поглед към младите, защото за нас те са бъдещето за всякакъв род дейност, не само за музика и за изкуство. Калина Баткова или Кейлина, както е нейното артистично име. Да. Тя е един много интересен млад творец, завършила в Лондон изкуство. Идеята беше нейна всъщност да съживим този наш голям хит. И всъщност тя работи с един италиански продуцент, който явно си разбира от работата. Тя малко промени и кантото на песента. Всъщност тя е тази, която композира това канто. Мисля, че се получи една модерна песен. И също искам да кажа, че те направиха един невероятен ремикс, който се надявам да звучи по дискотеките. Просто едно намигване е това към по-младата ни публика. Надяваме се да е успешно. Да, и е номинирано парчето в категория БГ комбинация на наградите на БГ Радио, за които малко повече трябва да си поговорим. Какво представляват те всъщност? Ами, наградите на БГ Радио са, може би, най-голямото събитие за българска музика през годината, защото БГ Радио са най-големите стожери, които помагат на българската музика. Даже аз имам много приятели, които казват ми, ние слушаме почти през цялото време БГ Радио. Това показва, че има едно връщане към българската музика, което за нас е голям успех за всички наши колеги, за всички музиканти. Това са 22-те награди на БГ Радио. Те започват през 2002 година. На 3 март започва гласуването за всички песни, за всички артисти, всички категории. Те са 10 категориите плюс една, която е, може би, най-престижната награда. Това е наградата на името на Анна Мария Тонкова, която е една от създателите и вдъхновителите въобще на БГ Радио и голям стожер и почитател и помощник на българската музика. Какво да ви кажа? Те винаги са прави на ниво на тези награди. В Колодрума в Пловдив ще бъде тази година. Сигурно шоуто ще бъде невероятно. Има представители от MTV. Така че очакваме едно невероятно преживяване за публика. А причината да започне гласуването на 3 март, всъщност това е и рождения ден на
БГ Радио. Гласува се в... Отначало, 3 март се започва гласуване за всички музикални проекти, които са представени през цялата година. Това е първият дял от гласуването. Вторият дял вече продължават 5 номинирани в всяка една от категориите. И всъщност гласуването продължава до последния момент, до 12 часа на 25-ти. И самите награди са на 26. Аз знам, че след толкова време на сцената и толкова награди, сигурно не си спомняте първата ви номинация, първата ви спечелена награда. Имате ли някакъв такъв спомен? Кога се случи това? Какво беше за вас всъщност? Аз си спомням, точно Светослав се беше върнал от Норвегия 2018 година и 2019 година ние бяхме номинирани от... БГ Радио за БГ Вдъхновители. Да, както каза, голяма награда. Както каза Светослав, това е изключително престижна награда. Получавали се Лили Иванова, Тони Димитрова, Васил Найденов, ФСБ, Штуците. И за нас беше огромна чест ние също да получим такава много награда. Много е важно думата Вдъхновител, тъй като сега като наблюдавате и номинираните категориите, можете ли да обобщите на къде се движи българската музика? Какво е актуално в момента? Много интересно са нещата, които наблюдаваме. Искам да кажа, че българският шоу-бизнес вече е поставен абсолютно на професионално ниво. Младите изпълнители, които са бъдещето на българската поп-музика, аз лично смятам, че са на световно ниво. От тук нататък трябва... Те, ако имат един така световно известен продуцент, мисля, че абсолютно се конкурират с световните звезди. Много ги харесваме и смятаме, че са много интересни. Другото, което е, смятам, че пазар е малко фрагментиран. По-възрастната публика слуша малко по-различна музика. Слуша си класиките. Класиките. Да. Те вече предпочитат много мелодична музика с много съдържателни текстове. Според мен това са тенденциите, които ще определят и тази година наградите на БГ Радио. А забелязвате ли едно завръщане всъщност към класиките, може би и от към младата аудитория, която за първи път ги открива, ето и чрез такива колаборации, каквито вие правите? Абсолютно има завръщане към българската музика въобще, което нас много ни радва. Това го виждаме и по пълните зали, които на нашите концерти, а не само и на нашите концерти, на концертите и на нашите колеги. Това е чудесно, защото все пак ние сме българи и трябва да си слушаме нашата музика, българската музика. И БГ Радио помага много в това отношение. Най-големият пропагандатор на българска музика е БГ Радио. И затова са толкова важни тези награди на БГ Радио, които са ежегодни, изключително пишни, направени много професионално и в тези награди има много изненади. Човек може да чуе както утвърдените хитове през годината, така и новите песни, много дебюти, които след това стават любими песни за следващата година. И за тях е важно да кажем, 26 май е церемонията, но гласуването мисля, че все още продължава. Гласуването продължава точно така, както казва Светослав, до 25-ти, до 24 часа. Може да призовете зрителите да гласуват и за вашата номинация. Ами ако харесват песента, ще се радваме да гласуват за нас. Много ви благодаря наистина за този разговор. За мен беше огромно удоволствие и чест. И сега, без да кажа нещо и да объркам повече, ще прехвърля към Симеон и Хриси. Ти се притесняваш да не те изпитам на някоя песен, убедена съм. Да, но няма да пеем. Рано ни е още. На нас да, но за други не. Имам честа да обявя 100% будни. Те сигурно пак имат с какво да се похвалят. А, не така. Ние първо искаме да се похвалим, че знаем кой е Благовест и кой е Светослав. Знаем, че един е роден в Пловдив, другия в Асеновград, но въпреки това са братя-близнаци. Знаем всичките им песни на Изус, поне аз. Не е само Силвия, знаем и други такива. Вярно ли е? Така е. Ние затова имаме награда за знания, нали? Ето, дал съм ти тук. Тази е друга. Ето това искахме да се похвалим. Разбира се, господин Иванов много добре знае. Снощи предаването ни беше отличено от Cantus Firmus с приза Златното перо за принос към българската култура и изкуство, за което сме изключително благодарни. Но ще говорим за това много малко в това наше предаване днес. Днеска направо ще говорим за джиу-джитсу. За българските триумфи в българското джиу-джитсу. Да, да, нещо не ги споменаваме достатъчно, ми се струва. Ще ни набият. Точно така, трябва да се внимава. Ученички от математическата гимназия спечелиха награда на
престижно световно състезание за иновации. Абе, големи са, между другото, супер интересни. Да. И Венци Вент ще бъде при нас. Ще поговори малко за междусоловата кариера и музикалните изповеди. А обаче, вижте сега какво имаме друго. Това са едни момичета... Свободно! На полза! Това не е жилзицо. Говорим за танци. Да. Да, затова ви показвам. Цветни. Ще видите какво ще правят тук. Те не са само те. Още много, общо 35 души ще се движат и ще танцуват в нашото студио. Защо и кои са те, ще разберете след малко. Колеги, целият екип на 100% будни честито Златно перо дава се за принос към българската култура и изкуство. Цялата церемония можете да гледате на 24 май от 16 часа, ако отново не обърках детайлите. Дължа извинения, защото вчера казах, че церемонията ще се проведе в Младежкия театър. Те беше да. В музикалния театър. Бяхме там заедно с оперната певица Гергана Николаева. Извинявам се на всички засегнати от темата. Надявам се, не съм объркал някой наистина да отиде в грешния театър. За всеки случай, страхотна церемония. Бъдете на 24 май с БНТ, за да я видите цялата. Аз отидох и сега да им честитя наградата. Тях още ги нямаше преди ефир, за да ги прегърна и да ги поздравя. Поздравявам ги сега през екрана, но пък тропнах едно хорце. Не си казаха, че и народна музика ще има 100% будни, но гледайте, защото ще бъде интересно и при тях. С нас утре. 55. Довиждане. Спокоен ден. Благодаря, че бяхме заедно.